Знаете онзи момент, точно в 11 вечерта преди ваканция, когато гледате претъпкания си куфар и си казвате: чакай малко, ами ако сложа още един чифт маратонки за всеки случай. Този момент датира от хилядолетия. Днес ще проследим невероятната и леко патетична епопея на човечеството, на което му отне хиляди години да разбере как да пренася вещите си, без да си счупи гърба. Затегнете коланите или по-скоро затворете куфара си, ако изобщо успеете. Да започнем от начало, от самата дума багаж. Тя идва от старофренската дума бак, която означавала пакет. Не е много бляскаво, но почакайте, някои лингвисти я свързват и с староскандинавската баги, която означавала, забележете, бреме. Ето една дума, която честно казано описва добре връзката на всеки от нас с куфарите му. Особено онзи блажен момент на връщане, когато трябва да съберете същите дрехи, но този път с 2 кг ръчен сапун от някое китно магазинче, шапка, която никога няма да сложите, и 3 бутилки зехтин, които авиокомпанията така или иначе ще конфискува. Бреме, това е точната дума. В античността системата е проста. Вземаш парче плат, слагаш нещата си вътре, завързваш го и тръгваш. Грубо е, но ефикасно, без никакви вътрешни отделения с ципове за важни документи. Но пък върши работа. Римляните обаче са били по-изискани. Големи пътешественици и организатори, те използвали кожени чанти, наречени пера, както и дървени ракли за дълги експедиции. А римската армия е кодифицирала всичко с абсолютна строгост. Всеки легионер е трябвало сам да носи от 25 до 30 кг екипировка на гърба си, пеша. Което може би обяснява защо на римските фрески никой никога не се усмихва. Това не са сурови хора, а хора, които имат много, ама много силни болки в раменете. През средновековието се минава на следващо ниво с изобретяването на дървения сандък, обшит с кожа. Сещате се за какво говоря, нали? Онова нещо от историческите филми, което тежи цял тон, дори когато е напълно празно. Всички сме виждали подобна версия на тавана при баба и дядо. Беше от ракита и миришеше на камфор. Никой не знаеше какво точно има вътре. В тези средновековни сандъци се е слагало абсолютно всичко. Дрехи, провизии, документи и вероятно срамни тайни, които са предпочитали да държат под ключ далеч от любопитни очи. Проблемът е, че пътуването с такъв сандък е приличало по-малко на почивка и повече на военна операция. Трябва ли са слуги, коне, понякога цяла каруца, само за да преместиш вещите си от един замък в друг. Да пътуваш с малко багаж просто не е съществувало като понятие, освен за поклонниците. Те са разработили коренно противоположен подход. Кожена торба, тояга за ходене, много вяра и никакъв втори чифт обувки за всеки случай. Пълен минимализъм, нищо излишно. Урок, който някои нискотарифни авиокомпании изглежда са научили с забележителен ентусиазъм, таксувайки всеки кубичен сантиметър допълнителен багаж, сякаш е пълен с трюфели. През 16 и 17 век, с развитието на търговията и големите морски изследвания, сандъците се превръщат в истински произведения на изкуството, подсилени с метални обкови, снабдени с ключалки, достойни за дворец, инкрустирани с златни пирони. Да имаш хубав сандък е било еквивалент на това да имаш хубава кола днес. Външен белег за успех. О, видяхте ли съндъка на граф Еди кой си? 3 ключалки, кордовска кожа, месингов монограм. Говори се, че е сложил цялото си състояние вътре, за да избегне данъците. Именно по това време думата багаж навлиза във френски език с леко песимистична конотация. Тя обозначава всичко, което една армия влачи със себе си и което забавя напредването й. От тук идва и изразът «стягам багажа», който означава внезапно заминаване и който се използва и днес, за да назове по много поетичен начин голямото окончателно заминаване. 19 век е векът на железопътната революция и следователно, като последица, революция в историята на багажа. Влакът налага всичко да се стандартизира, етикетира, регистрира, а съндъците да се товарят в отделни вагони. По гарите се появяват първите гардероби за багаж. Гениално изобретение, между другото, защото преди това, ако сте имали 3-часова връзка в Париж, сте влачили сандъка си навсякъде, по коридорите, в кафенетата, в тоалетните, навсякъде. И именно в този контекст на сцената излиза един човек на име Луи Вюйтон. Парижки майстор на сандъци, Вюйтон забелязва нещо смущаващо очевидно. Съндъците си спъкнал капак не могат да се подреждат един върху друг. Затова той изобретява плоския капак.
Това е всичко. Буквално е само това – да изравниш горната част на съндъка, и тази идея с поразителна простота ще му донесе една от най-известните луксозни къщи на планетата, чието чанти и днес се продават за по няколко хиляди евро бройката. Полката. Понякога изравняването на нещата наистина е ключът към успеха. През 20 век куфарът детронира съндъка. Защо? Защото е плосък. Революционно, нали? Тази плоска форма най-накрая позволява той да бъде плъзнат под леглото, в коридора, в багажника на колата, без да се пренарежда цялата стая около него. След това търговската авиация излита. В преносен и буквален смисъл. А с нея идват и ограниченията в теглото. 20 кг, 22, 23, ако имате подходящия пакет. И тогава, за първи път в историята на човечеството, хората са принудени да избират какво да вземат със себе си. Да взема ли резервните дънки или книгите? Книгите или сешоара? Сешоара или втория чифт маратонки за всеки случай? Първите истински семейни скандали в хотелите по света вероятно са се случили точно в този момент. Скъпи, сложил си гирите си в общия куфър. Това е лек чугун, само 13 кг е. И тогава се появяват колелцата. Дами и господа, позволете ми да ви разкажа за това, което според моето скромно мнение е едно от най-добрите изобретения в историята на съвременното човечество. Колела под куфър. Революционна концепция. И все пак куфърът на колелца се появява едва през 1970 година. 1970 човечеството стъпи на Луната през 1969, а все още мъкнеше куфарите си на ръка през 1969. Идеята хрумва на някой си Бернард Садо. Той монтира 4 колелца под един куфър, добавя каишка за дърпане и си казва: "Аз съм гений." Само дето големите магазини отхвърлят изобретението му. Техните аргументи: никой не би искал куфър, който се влачи като куче на каишка. Оставям ви да се насладите на абсурдността на това изречение. Господин Садол, изобретението ви е недостойно. Хората предпочитат да ги боли гърбът. По-елегантно е. Те грешаха. Дълбоко, великолепно, исторически грешаха. След това, през 1987, пилот на име Робърт Плат подобрява концепцията с телескопична дръжка. Куфарът на колелца с твърда дръжка, която се издърпва, този, който виждаме по всички летища в света, който чуваме да трака по плочките в 6 часа сутринта, това е той. Запомнете тези две имена – Садъл и Плат. Абсолютно непознати герои от историята на цивилизацията. Тези мъже колективно са спасили милиони човешки гърбове. Те заслужават статуи на всяко летище, а не магазини релей – статуи. Днес световният пазар на багаж възлиза на десетки милиарди долари. Иновациите продължават. Смарт куфари с вграден GPS, за да намерите нещата си, когато авиокомпанията ги е изпратила в Тбилиси вместо в Тулуза. Аерокосмически материали за спестяване на няколко грама. Защото да, аерокосмическият алуминий сега се използва за направата на куфари на колелца, в които да си слагате гащите. Биометрични ключалки за най-параноичните сред нас. Далеч сме, много далеч от обикновения вързоп на нашите предци. И така, за да обобщим, от средновековния сандък, изискващ каруца и 3 слуги, до ултралекия ръчен багаж на колелца с GPS чип и заключване с катинар. На човечеството му отне няколко хилядолетия, за да разбере, че иска да пътува с вещите си, без да си съсипва гърба или да си празни портфейла за такси за свръхбагаж. Не може да се каже, че му е липсвала мотивация. Можем само да кажем, че е било малко бавно в загряването. Благодаря ви, че гледахте. Ако това видео ви е харесало, харесайте го, абонирайте се и най-вече, следващия път, когато чуете шума от куфър в коридора на летището в 5:30 сутринта, спомнете си за Бернард Садол и го благословете.